И така тази. Разходи се веднага. Идвай насам. Тичай нататък. Дигай колената. Какво става с болката? Да се навиди напред. Какво става? Виждаш ли колко е добър Господ и колкото обича? Дигай ръце и хвала и слава на Господа. Бъди свободна от немощта си. Колко време те болеше това нещо? Две седмици. Не можеш ли да ходиш? Виж, демон стои зад нейните, нейното възпаление в бъбриците. Камъните. Излез! Излез от нея! Това дето вика, да, това е демон. Няма да ми викаш ана и ще излизаш. Кажи, не викай ана, излизай! Излизай! В името на Исус! В името на Исус! Излизай! Вън! Вън! На нея трябва да издадем малко водичка да пиеме. Да, така, значи. Сега чакай, не така. Значи, взимаме водата, молим се. Боже, нека тази вода да стане огън. Да стане огън. Огън на Светия Дух. В името на Исус. Прилагаме кръвта на Исус. Прилагаме кръвта на Исус. Благодарим ти. Благодарим ти. Айде сега се страпи. Защото сега отвътре това гледаш, че е вода. Но в момента, в духовно отношение, това е огън. И като влезе вътре, ще изцели вътрешността, ще изцели бъбриците и ще свали камъните. Ние гледаме на външното, обаче Господ гледа на вътрешното и между другото и демоните гледат. Често пъти е така, като дам вода да пият хората, не искат демоните не дават да пият водата. Защото ние си мисля, че е вода, това вече това не е вода. Пий още. Слава Бог. Казвай сега се стъпи.